Здравейте на всички, аз съм Домор Пикбеги и днес ви приветствам в моя канал, където ще качвам обзето на игри, които сега ще покажа. Нека да започвам с първата игра, която е Slither.io. Много яка игра, сега няма да мога да играя, съответно да. Значи играта е с черви или зми или там каквото е. И трябва още ето да се блъснат в тялото ви. Знаете я, така. А после max.io. Това е вече българска игра, няма съмнение. Всичко е на български. Так, да, ето. Просто да, ами аз малко съм играл. Малко. Охо. Да, играл съм, да. И нека да продължим към следващата. Да, всеки да знае. Това е Танки онлайн. И да, ето играта. Да, хора, въобще мога да кажа, че много яко ще стане тук. Надявам се да се получават моите клипове. И да, сега ще... Да, това беше от мен, аз бях Дамон Пикбеги. Ако ви харесал клипа, дайте палец нагоре, абонирайте се и ще се видим в следващия клип. И чао!